малко назад. Ще се разбира за мега, ще се разбира за мега. Което е възложено от главния прокурор. Разбира се, характер и естеството на действията не бихме могли да коментираме, както и резултатите по този към този момент. Нямаме право, включен, както знаете, за следствената тайна и съответно разрешение на прокурор. Ние сме следвател от Национална следствена служба, така че извършихме действията, които бяха планирани. Може би по-нататък в пресконференция може да се фирмата се действа ли? Да, се действа. Само ще подобни документи ли? Не мога да коментирам. Извинете, защо акцията беше обявена за 12-та стана в един... Ние не сме обявявали акция. Това е посещение за приемане на документи от търговско дружество, което е необходимо ние да анализираме. А знаете ли, че ни от там дойдоха с такси? Ние сме приключили всичко, което е необходимо, сме приобщили, така че това е за сега. Благодаря. Което ни е необходимо. Бисерка Стоянова се казвам, следовател в Национална следствена служба. Благодаря ви. Приятна работа. Мерси. Писахте.